Esto. Ojo, plata no, ni forma. Et ja ei pois panna sitten, mä kerautin sen sillä on. Не, да, само го държиш тук, гледа съм. Къде трябва да? Аз си сложа антената с едно шапка. Не, бе, ма къде е да... Къде е да натисна, бе? Ма, какво си записва рекорд? Къде е да натисна? Натисна. Няма да натискаш никъде, то записва, само държиш. Ооо, съгласна. То ще стане видеоклип. Ма дай така да има фон. Е, да? Малко дигни от предницата, дигни малко. А, така. А, готово. Отгоре, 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 отго